Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Кирил Йовев, писател и предприемач съм, основател на WebSEO.com и в това видео ще ви покажа как да работите с имейл софтуера MailChimp. MailChimp служи за разпращане на електронни съобщения, като предлага огромни възможности, като също така има няколко варианта, чрез които вие можете да го вземете. MailChimp има както безплатна, така и платена версия, като платената версия, разбира се, надгражда възможностите на безплатната. Тук се вижда, че на платената версия, поне тази, която започва от $10 на месец, имате еди какви си възможности, демография имате на мейлите, часова зона, разширени инструменти за тестване и така нататък. Сега аз ще вляза в един акаунт, който съм направил специално за целите на това видео. Той е тестов акаунт, т.е. кота 0, няма нищо вътре в акаунта, освен регистрацията. Сега въвеждам своето име и парола и се озовавам вътре в потребителския интерфейс на MailChimp. Отивайки на кампании, трябва да ви кажа, че това е мястото, от което вие започвате вашите имейл кампании. Какво е имейл кампанията? Това е дейност, чрез която вие се стремите да разпространите еди какъв си продукт или услуга, или просто да разпратите определен тип имейли. Все пак, всяка имейл кампания, както и всяко нещо, което правим в маркетинга, трябва да има крайна цел. Тоест, считам за погрешно, напълно погрешно, безразборното изпращане на имейли и го считам за много лоша практика, защото по този начин ние досаждаме на нашите последователи. От тук, от този панел, ние можем да правим нашите кампании. Отивайки на Templates, това е мястото, в което ние можем да правим нашите шаблони. Това е начинът, по който изглежда имейла за получателя. Тук можем да си правим съответната структура. Ако кликнем да речем на Create Template, можем да изберем съответни изгледи, също така можем да изберем и съответни теми, съответни шаблони, в зависимост от онова, което желаем да постигнем. Ето за този конкретен пример, аз ще избера нещо съвсем изчистено, нещо като ето това, което е фокусирано върху единичен продукт. В момента MailChimp ни зарежда. Ето това е шаблона. Нашия шаблон. И вътре ние можем да правим някакви редакции по този шаблон. Можем да сменим, да речем, картинката. Можем да си качим някаква друга картинка, която да служи за лого, като можем да сложим, защо не, картинката на WebSEO. Така, тук можем да си сложим някаква друга картинка или просто да речем да сложим пак логото, е така за удобство. Така, сега вмъкнахме логото, отзад имаме някакъв фон, можем да редактираме стила на този фон. Така, можем да правим всякакви настройки, по какъв начин да се побира самата графика, снимката дали да бъде в ляво, в дясно или в центъра да бъде подравнена, къде да бъде разположен надписът, дали да бъде отгоре, дали да бъде отдолу. Всякакви неща, които са ни важни. Тук можем да променяме съдържанието. И когато сме готови, разбира се, можем да ползваме и другите възможности на редактора, да си вмъкваме още картинки, да форматираме текста, също така да променяме стила на самия текст, да променяме шрифта, да променяме размера на текста и всякакви неща, които ни касаят. Ето тук също можем да правим някакви неща. И знаете ли, сега, за да не правя индивидуални такива промени по всяка кутийка, просто тая кутийка ще изтрия, за да ви покажа и нещо друго, как в MailChimp вие можете да вмъквате различен тип съдържание. Ето да речем, искам, какво искам, даже това напълно ще го махна. Тези неща всичките в момента ще ги
ще ги разкарам. Така, искам да си вмъкна някакъв блок, текстов блок. Така, вмъквам си го, айде да речем, примерно тук. Тук ще ни бъде текстовия блок и ще напишем това е тест. Това е тест. Просто се упражняваме. Тук ще си вмъкнем някакъв разделител под този текст. Той отиде над него, затова просто ще го вмъкнем сега отдолу. Това ни е разделител. Ето тази бяла линия. Можем, ето да си вмъкнем някаква си картинка в тялото на документа, като тази картинка ще ни бъде логото, защото друга не сме качили в момента. Записваме и затваряме. Под тази картинка нека да има текст. Ето, някакъв си текст. Над тази картинка нека също да има текст. Пак някакъв си текст. Също така, над текста нека сложим още една картинка. Нека пак да вмъкнем това лого. Така. Да речем, че искаме да си вмъкнем социални иконки. Ето тук на това място. В случая имаме Facebook иконката, имаме Twitter иконката, имаме и нещо си друго. Няма да ги настройваме, просто ще ги вкараме като изглед. Искаме да си вмъкнем, какво друго да си вмъкнем, примерно някакво видео. Някакво видео от YouTube през линкче. Като аз ще вляза в личния канал. Така. Просто ще копирам някакво си видео. Тук мога да сменя и текста, който се показва под видеото. Въобще MailChimp предлага невероятни удобства. Ако вие сте програмист, можете да грамете ето това нещо, този код. И тук можем да си напишем някакъв собствен код. Ето да напишем някакви такива елементарни неща, примерно. Това е HTML сега в момента, което го пиша. Това, което направих, е просто да сложа червен фон, като подравнявам текста, като го направя с бял цвят, като го направя удебелен. Какво друго да направя, като му сложа един padding 30 пиксела, рамка синя, даже е така да е по-голяма, айде са заоблени ръбове. Нещо е такова, даже. Ето така, даже. Така. Въобще можем да си правим всякакви неща, които не си искат. Така, записваме и затваряме. И сега отиваме на Save and Exit. Сега ще наименуваме нашия шаблон като примерче. Така, това е нашия шаблон. Можем да видим как изглежда той. Ето го. Ето е доста грозен, но целта не е тук да направим нещо красиво, а просто да видите как това нещо функционира. Сега отиваме на другата секция, която се нарича списъци, лист. И тук ще създадем нашия първи списък. Списък с абонати. Списък 1. Едно ще го кръстим. Сега, от кой имейл ще идват писмата, нека да е от, примерно, да речем, че това ни е имейла, от кое име, име на нашия бизнес. В момента въобще не пиша грамотно и не е това целта. Записвам това нещо, нещо съм пропуснал,
Тук MailChimp изисква от мен да въведа съобщение към хората, които се абонират. Благодарим ви, че се присъединихте. Нещо си. След което записваме и тук вече са нашите имейли, които ще получават съобщения от нас. Като ние сега можем да си добавим някакви имейли, някакви абонати. Ето, от тук да речем, въвеждаме имейла на човека. Примерно това. Неговото име, неговото фамилно име. Тук трябва да потвърдите, че този човек ви е дал позволение да им изпращате имейли. Ако този човек вече съществува в списъка, ако този имейл съществува в списъка и ние желаем да презапишем данните, т.е. да сложим друго име и фамилия или нещо допълнително, избираме тази отметка и цъкаме на subscribe. Готово! Готово! Този човек вече го добавихме в нашия имейл списък. MailChimp още не са го добавили. Ще цъкна и тук за всеки случай. Така. Така. Сега, защо излизаха тези съобщения? Понеже не бях попълнил всички необходими данни. Сега вече, когато ние имаме вече имейли в нашия имейл списък и сме избрали нашия шаблон, можем да направим нашата първа кампания. За целта отиваме на кампании, кликваме върху Създай кампания, след което цъкаме тук на Създай имейл, примерно някакво примерно име на кампанията. Това си е за нас, хората не го виждат. Тук вече избираме кой да получи имейла, нека да е този списък. Кликваме на Next, за да отидем на следващата страница. Тема на имейла. Примерно, вземете 80% отстъпка от маратонки Хума. Така. Тук от име, спортна фирма ООД, примерно. Така. След което кликваме върху Next. Сега тази стъпка ще я пропуснем, тук трябва да потвърдим нашия имейл, сега няма да правим това. Избираме тема, в случай избираме нашия шаблон, който ние си го запазихме. И вижте, този шаблон всъщност ни е една удобна заготовка. Вместо всеки път ние да правим едно и също, да правим тия стъпки, които предпрекме в началото на видеото, ние тук си имаме една заготовка и просто си попълваме съответните полета или сменяме текст, сменяме лого и каквото там ни е важно. И когато сме готови, айде ще сменим, просто да има нещо сменено. Така, записваме, затварям. Когато сме готови, можем да цъкнем върху Preview and Test. Отивайки на Preview Mode, можем да видим как ще изглежда имейлът за нашите получатели. Включително може да видим и на мобилна версия и в може да видим и в Inbox Preview. Сега, затварям го това нещо, защото искам да ви покажа, че можем да го видим всъщност и на истински имейл. Можем да си изпратим тестов имейл до някоя наша поща. Примерно, да речем, че това си е наша поща. Айде не в това. Изпращам го. Така. Примерно такава поща. Така, не съм сигурен в момента дали това се получи, затова ще го изпратя на един истински
истински имейл. Така, вероятно това нещо не работи в момента, защото не съм потвърдил имейла, от който ще изпращам през акаунта. За това нещо ще направя отделно видео, то е нещо много лесно, но да ви обясня за какво става дума. Да речем, че имате имейл at website.com и вие трябва да потвърдите, че сте собственик на website.com, защото ако не го потвърдите, всеки друг човек може да изпраща от ваше име, което не е добре. Примерно, ако го нямаше това потвърждение, аз мога да изпратя имейл от името на, примерно, на Apple, на Google, на Microsoft, от името на президента, от името на кой ли не. Тъй, че се налага това потвърждение, като то е много лесно, с 2-3 кликвания, ала ще направя друг имейл. Да приемем, че това нещо сме го направили, все пак имаме и Preview Mode, който ни върши същата работа, и когато сме готови, кликваме върху Next, за да направим самото изпращане. Ето тук отново изискват потвърждение. Ние трябва да удостоверим, че сме собственици на този домейн, на този сайт, от чието име ние ще изпращаме имейла. Сега това няма да го правим. И последната стъпка всъщност е да натиснем бутона Send. След като ние сме потвърдили собствеността и когато натиснем бутона Send, MailChimp ще ни запита искате ли да изпратите и на коя дата искате да изпратите и в колко часа. Избираме дата и час, потвърждаваме и нещата са готови. Това, което исках да ви покажа, да ви запозная накратко с MailChimp. Очаквайте много по-задълбочени видеа. Това е нещо съвсем основно, с което сега навлизаме. И отново благодаря за времето и за вниманието и ще се срещнем в нови видеа. До скоро!